Благодаря на всички, че сме заедно. Благодаря на всички свои познати, на хората, които за първи път живота доведе да се срещнем и да се запознаем. Аз съм винаги щастлива, когато мога да предам нататък онова, което живота донесе до мен. В качеството си на нумеролог днеска ще развия пред вас своята гледна точка върху темата родителя като ключова фигура за мен и моето дете, но в началото искам да кажа нещо, което считам, че е изключително важно. Системата Идеал е една от нумерологичните системи, въобще по принцип, които съществуват. Това е система, в която аз повече от 24 години живея една от своите големи любови. Вече ги изброиха останалите ми любови, но искам да кажа, че ние с вас днес имаме много голяма чест за това, че сред нас е един човек, който способства системата Идеал да я има в Бургас и да я има в България. Така че Гинка Караколева, благодариме заради това, че тя преди много години способства за първите крачки на Идеал, на Наталия Сидорова, на нейния екип в Бургас, както и доктор Татяна Джукова, както и Йордан Атанасов. Нека да ги споменеме, защото те са много значителни личности. Казвам са за всички нас. И така, явно, че сме обединени от темата родителят като ключова фигура за мен и моето дете. В какво обаче е смисъла на цялото това заглавие? От една страна роди тяло. Ние днес като личности сме това, което сме, и в резултат на качествата, с които сме се родили, но и в резултат на умесването, което като тесто сме умесени по време на нашето детство. Преди да продължа, искам да попитам, има ли смелчага в залата, който има смелостта да си каже датата на раждане, също на родителите си, също на децата си, на партньора си. Идеята ми е следната. Тук, на този флипчарт, на който се изтрива всичко, просто пред вас ще изчисля датите в една фамилия. Тези дати след това ще ползваме като примери. А защо върху този флипчарт? Защото после ще ги изтрием и никой от вас няма да се притеснява, че информацията ще отиде някъде другаде. Заради това, ако има човек, който има желание, добре дошъл. Айде, който е по-наблизко. Кой започва? Майка? Аз ще ги пиша. Майка ви. Име или дата? Не, дата, месец, година. Не ми е нужен час. Единствено е нужно, ако е в полунощ роден човек. Не. 13 февруари 1958. 58. Добре, баща. 17 януари 1961. А първото им дете? Първото им? Им. Аз съм първото им дете. Добре. Моето ли? Да. 5 декември 1979. Второ дете има ли? Тяхно не. Добре. А вашия... деца имате ли? Аз ли, да? Да. Добре. А техния баща? На моето дете? Да. Неговата дата да. на раждане. Ако нямате нищо против. Не, нямам.
Момент. 3 ноември 1978. Детето или децата? Моето. Да. 5 януари 2003. Благодаря. И понеже аз съм един провокатор, какво мислите, че сега ще ви оставя да скучаете? А вие също имате работа. За вас съм приготвила ето тези въпроси, докато аз изчислявам. Вие всеки на себе си, честно, аз ще ги прочета на глас, да си отговори сега аз докато изчислявам. Идеята каква е? Когато свършиме нашата среща, до вечера или утре, или след срещата, ако се сетите за въпросите, опитайте пак да си отговорите. И обърнете внимание, дали по същия начин ще си отговорите както сега. Първият въпрос е: кой е най-яркият ти детски спомен? Вторият въпрос е: докато отглеждаше детето си, настъпиха ли промени в отношенията ти с родителя ти? Третият въпрос е: в какво виждаш смисъл в днешните дни? Имате няколко минутки за размисъл, аз докато изчисля. Виждам, че бързо си отговорихте на въпросите. Съм склонна да ви науча как се изчислява. Това е изключително простичко и с края на днешния ден съм готова да ви направя един подарък, как с тия простички изчисления много бързо, лесно към детето си или към себе си, поне първоначална подсказка да си получите. За да бъде здрав този човек, какво да прави? Така че това бих ви го дала в края на лекцията. То е много лесничко. Сега до тук имаме половината род готов. Сега остана детето да изчислям. В бързината изобщо не се стараех да бъде красиво, но вие виждате различни картинки. Различни картинки получих, не знам за колко минути, вие го засечете, ако има нужда. Това е картинката в цял един род. Дори човек, който не познава това знание, а това е огромно море от знание, по което съм преподавател, ето това е базата за сравнение. Тоест, човека представлява комбинация от множество аспекти. Поток на финна мисловна речева енергия, поток на плътна енергия и така нататък. Нямам намерение да ви преподавам системата, само да ви ориентирам какво горе-долу означава тези цифрички. Но, когато направим реалния тест, ние виждаме, за вас това е картинка, ние го наричаме тест, вие виждате картинка различна от това, с което сравняваме. От една страна, какво от това? От друга страна обаче, като видите, че в семейството картинката на единия човек и картинката на другия човек, нещо са различни. Ама ние очакваме това, което сме свикнали. Нали? Това, което имам в себе си като възприятие за света, възприятие за добро, аз чрез него в повечето случаи меря. Така че това, че виждаме тест или картинка различна от на другия, малко ни приближава към усещането, че не е адекватно да очаквам същото като от този човек. Така че абстрахираме се от примерите, които направихме тук и се връщаме на нашата тема, защото виждам, че вие вече се отговорихте на вашите въпроси. Защо
Считам, че е изключително важно за всеки един човек, без значение от възрастта, родителят като понятие. Защото в нашите глави има едни представи. Докато сме расли, ние сме излязли с други убеждения, защото като деца сме преживяли определени плюсове, минуси, приятни, неприятни неща. И до ден днешен, независимо на каква възраст сме, си ги носим тези отпечатъци, тези убеждения. И чрез тези си отпечатъци ние си избираме партньор, след това раждаме детето, което също е с определени качества, които ни говорят за отношенията и така нататък. Тоест, от една страна, във всеки един от нас го има понятието родителят като моят родител. Тоест, аз съм бил в ролята дете. След това съм минал през ролята личността. Обаче в някакъв момент вече тези неща, които съм преживял от родителското семейство, задачи, които съм обработил, но във връзка с останалите задачи си избирам партньор. Живеенето продължава. Все още имам задачи за изпълнение. Каквото са могли да ми създадат като ситуация житейски родителите, са ми създали. Каквото е възникнало като ситуация в отношенията мъж-жена, справил, не справил, случило се. Какъв е следващия учител, който ми трябва? Раждам си едно дете, което... Можете ли да избягате от детето си? Обаче днеска, ако общувате с някой и ви е неприятно, утре ще общувате ли с него? Така че от детето си, от родителя си, никой не може да избяга. И заради това най-ценните уроци, най-ценните възможности, най-трудните състояния преживяваме, докато сме в тези две роли. Ролята родител и ролята дете. Така че всеки един от вас, независимо дали в момента е родител или ще бъде родител, е пребивавал и в ролята дете, докато е расъл, и в ролята родител, когато сега създава или ще създава детето си. Тоест, у всеки един човек има достатъчно голяма сложност от потребности. И ако познава по-добре себе си, ако познава по-добре неписаните закони, които движат отношенията, движат взаимодействието, движат принципите в природата, то цялата тази сложнотия се случва по-лесно. Всъщност, ето това правиме в обученията по системата Идеал. И това днеска накратичко, аз няма да ви обучавам в системата Идеал, ще ви представя гледните точки на системата Идеал в това отношение. Човек се ражда за да има реални ситуации, в които чрез реалните си преживявания да опознае себе си. Ама това опознаване няма как да се случи на теория. За това опознаване му трябват ситуации, т.е. взаимоотношения с други хора, т.е. други хора. Така че всеки един от нас, да речеме, вие сте жената. Имате си вашата природа по определен начин, поради своите си причини. Избирате си един партньор, който също си има своите задачи, особености на характера и така нататък. И когато се съберат двамата души да живеят заедно, те създават определен вид,
те създават определени взаимоотношения, те изграждат нови общи принципи на живеене. И тогава към цялата тази комбинация от процеси идва детето. Тоест, детето идва като съответствие на задачите, които има да наработва майката, задачите, които има да наработва бащата и състоянието на отношенията между тях. Тоест, детето идва като съответствие на тези три причинности. Поради това, ние в идеал имаме начин, когато се роди детето, по датата му на раждане, прогнозираме, разбираме какви са били всъщност взаимоотношенията между родителите. В повечето случаи, ако родителят е с, да речеме, единици повече от нормата, т.е. излишество на дадено качество, детето с какъв тип качество, с колко цифри по това качество би се родило, като се знае, че има да отговаря на всичките тези условия. Принципите са два, защото принципите, детето идва за да помогне на родителя да наработи проблемите, качествата си. И заради това нямам сега друг цвят, обаче ще пиша с този. Детето идва или с качества повече от на родителя, за да може по принципа клин-клин избива да му помогне да се балансира, или с... т.е. тук бяха качества повече от на родителя, при който има излишък, или с противоположните. Детето е това. За да може един на друг, като си служат като модел, те да си помогнат взаимно да наработят качествата си. Например, един човек, един родител, който е в случая имаме завишена активност. Тук имаме завишена активност и при двамата родители, завишена активност и при детето. Така че при детето ще сервира ситуации, при които родителите да дойдат до идеята, че може да се живее и чрез по-малки натоварвания. Може би залитам, когато все действията са ми важни, все външното отстояване, постиженията на видимите неща са ми важни. Тоест, в случая е вероятно да са по противоположния, не по противоположния, а по клин-клин избива. А по противоположния начин, чакайте да видим тук принципи. Ами да, например при майката, т.е. при първото поколение имаме завишена самостоятелност. Т.е. този човек не е просто активен, много активен, ами при него важно нещо е самостоятелен, че чак самодостатъчен. Действа, върши, всички трябва да съответстват, всички трябва да се включат в този процес. Очакванията му са такива, ама и живеенето му е такова. Другия въпрос е другите имат ли ресурс да откликнат за това. В повечето случаи не. Така че виждаме в второто поколение потребност от това: не ми е хубаво да съм сам. Искам да съм с другите. Искам да съм
някой да поема решенията, аз да действам. Тоест, създава детето, ето това дете, ситуации, които са в разрез с усещанията и светогледа на родителя. И с това, естествено, е да го дразни, ядосва, въобще всякакъв тип на неприемане. Друго, което виждаме характерно, че в първото поколение, т.е. това беше пример за противоположни качества. Тук искам само принципите да ви подскажа, принципите да ви нахвърлям, защото нямаме време за дълбоки анализи. Въпросът е как, когато вече е факт характера на детето, натурата, природата му, как се случва това, помагат ли си един на друг, както е идеята, или всъщност се случва обратното. Тоест, отново имаме два принципно различни подхода, при които е възможно родителите да се държат с детето. Тогава, когато има приемане, то е възможно на детето да му бъдат създавани обстоятелства, при които то да прояви своите особености, такива каквито са още в детството. А не да бъде абсолютизирано, правилно трябва да бъдеш, всички правят така и ти трябва така. Тоест, когато има състоянието приемане и се създаде още в действото благотворна среда, каквито и да са му крайностите на детето, но да ги прояви, да ги изживее, да си даде правото, и то най-вече родителите да му създадат такива обстоятелства, че то да ги случи. Палово ли е да се напалува? Създайте му кога и къде в безопасни среда да се случи. Но дори да се случи в крайности, то е по-лекия вариант, отколкото ако се случи след 20-та му годишна възраст, когато вие вече нито ще го знаете, нито ще го чувате. И родителите, които живеят живота си с мъдростта на приемането, те действително знаят, че този му житейски опит, който детето ще преживее, докато е покрай него, дали това е с рани или с радост, той ще му служи като багаж за времето, в което вече ще излезе в самостоятелния си живот и там няма да ги има родителите. А другия вариант, при който, т.е. първия подход при родителите е приемане. Когато има приемане, тук има договаряне. Например, бащата е лидер и си ражда една дъщеричка. Ама дъщеричката е още по-лидер от него. Познайте бащата дали ще отстъпи. Да, първоначално ще продължи да се движи по своите си. Аз съм, моите потребности, моите важности. Обаче дъщеричката, тя си има инструменти. И така, лекинко ще се научи да се договарят. Единия път аз съм шефа, ти ще се съгласиш, другия път аз ще се съглася, ти да си на твоите да стане. Тоест, когато има състоянието приемане, по този механизъм има договаряне. Договаряне, при което се балансират единия и другия. Когато има противоположните качества и състоянието приемане, то тогава, тъй като са противоположни, добре да, ама то крушата не пада по-далече от дървото. Значи, мен ме дразни, например, един човек с такава завишена самооценка, който всичко трябва да бъде перфектно, трябва да бъде изпипано, трябва да бъде както трябва. И се е родил едно такова дете, дето разсеяно. Ама сега искам да го изпипам, пък после не искам. Дали не го дразни? Дразни го и още как, леко-меко казано. Вследствие на което обаче
Да бе, дразни ме, обаче то круща ни пада по-далеч от дървото. Аз съм стойностен човек, значи може би детето ми има някакви качества положителни. Дай да ги потърся какви са те. И започва да си намира аргументи в посока на с какво детето му е стойностно. И по този начин си помагат един на друг да се балансират. Тоест, отново състоянието приемане води до балансиране и на двете роли, родителя и детето. Обаче, така ли е винаги? А вие като се ядосате, че детето не пише както трябва чертичките, какво правите? Спокоен ли сте? Или май се ядосваме? Тоест, втория сценарий, по който много често родителите реагират спрямо децата си, е отхвърляне, т.е. война. Я ми кажете вие колко пъти приехте да направите нещо, понеже другите така правят. Ама аз го искам инак. Тоест, когато се чувствате неприеман, вие с желание ли го вършите нещото? Ами не. Тоест, когато има такава тенденция в поведението на родителя да се реагира с отхвърляне, детето в възрастта, сега ще ви покажа и възрастовата периодизация, но в детската възраст, вместо да изживее всичките си крайности, ако е разсеяно, да е разсеяно. Ако му се палува, ако, както тук виждаме, повишена емоционалност, нека да си изживее всичките там емоции, които има. Ако важно му е другите, компанията, средата, нека да си ги изживее така, както в детството може. За да може после, когато дойде 18 годишната възраст, човека вече да има ресурс, чрез който да поема собствените си отговорности. А не както е по втория сценарий, когато има отхвърляне, детето става възпитано, правилно, всички така правят, трай да те обичам, ама не е възпитано еди как си. И ние виждаме потискане на собствената природа, пренебрегване на собствените потребности, научаване на урока, другите са по-важни от мен, аз нямам значение. Или, какво е това желание? Аз нямам право желание. Другите са прави, аз кой съм, че да съм прав? И от този сорт много, независимо момиченце или момченце, но това се отразява и на двата пола в значителна степен. Така че, когато има с отношението отхвърляне, т.е. война, не само, че не се наработват задачите по време на детството, ами след 18 годишната възраст детето се извиква още по-крайни ситуации. Понеже, нали, аз съм прав. Родителя ми, той от едно време, той не разбира, то сега времената други и така, аз съм прав. Съответно, има едно абсолютизиране. В идеал много често използваме сравнението с махалото. Когато едно махало е отделено от равновесното си положение в определена степен, рано или късно то се връща в другата посока, в същата степен. Тоест, когато ти генерираш едно крайно състояние тип еуфория, естествено, че в друг момент ти ще генерираш крайно състояние от типа гняв или самосъжаление, или комплекси 10 минути. И сега набързочко ще ви кажа възрастовата периодизация, през която преминава детето. В началото на раждането, ако това е раждането, и детето е душа, и родителя е душа, т.е. носят наравно 50% от отговорностите. Т.е. той е мъничко телце, но вие уважавате
това, което чувства, това, което иска, отчитате го наравно със себе си. Но в смисъла на физическия свят, на физическия план, кой носи отговорността? Родителя. Родителя носи 100% отговорност да го нахрани, да го отгледа, да го осигури, да му осигури безопасност и така нататък. След това, към 6-та, 7-та годинка, детето вече излиза в социума. То тогава вече трябва да отговаря на нови условия, да взаимодейства с другарчета, с госпожата и така нататък. И започва да придобива своите опитности. До 12-та годишна възраст, колкото повече неща му давате да преживее, толкова по-добре. Дали ще бъде занимания физически, футбол, пиано, каквото иска, но без да го насилвате. Сега в днешно време много родители абсолютизират темата какво му е призванието. Не е важно призванието какво е. Призванието е нещо много лично, което човек може да го усети чак когато опознае и свърже себе си. Обаче, какво е потребно в природата на човека да го изживее, то е важно и в детска, и в другата възраст. Така че, вие му осигурете да изживее онези страни, които са му силни. Ако има нужда от движение му осигурете. Ако има нужда от говорене му осигурете. Ако има нужда от сътрудничество с другите, това му осигурете. Защото между 7-та и 12-та годинка отговорностите на родителя все повече спадат, примерно стават 80 към 20. Но когато дойде пубертета, то отговорностите все повече намаляват на родителя и стават 20 към 80, например. И когато дойде лимита 16 годишна възраст или максимум 18 годишна възраст, детето вече трябва да се е научило, че от мен зависи. Искат ми домашна в училище, ако я напиша, ще я имам. Майка ми ли ще напише или баща ми? Няма такова нещо. Тоест, това е период, в който детето да се научи, че между това, което искам и това, което преживявам, има директна връзка. Защото това, което искаш, ако предприемеш действия, ти ще постигнеш резултати. Ама ти като ги постигнеш, ти при всички случаи ще има резултати. Де са ти приятни или де не са ти приятни, все ще ги има. Въпросът е, как се чувстваш ти? Приятно ли се чувстваш от това, че осъществи желанието си или неприятно? Ако ти е приятно, ти следващ път със сигурност ще поискаш същото да правиш. Ако ти е неприятно, може още безброй пъти да повториш тези грешки и да не ги осъзнаеш, но може и да осъзнаеш. Тоест, не се притеснявайте децата да опитват и да грешат по време на пубертета. Това е време, в което те да се противопоставят, за да може те да се научат да общуват с себеподобните си, за да може те да се станат все по-наясно със себе си какво им харесва, какво не им харесва, за да може после към 18 годишната възраст, когато ще правят избор какво искам да уча, какво искам да работя, какъв приятел искам до себе си или какъв съпруг искам до себе си, те да са наясно със себе си. Какво искам? Защото ако този процес с отговорностите след 18 годишна възраст изцяло става 100% отговорността на детето, когато има тази зрялост, а не я има, ако детето е било отглеждано в среда на приемане. Когато е отглеждано в среда на отхвърляне, след 18 годишната възраст, то остава застинало в ролята дете. Тоест, искам и другите са ми длъжни. Искам, президента ми е виновен, лятото ми е виновно, вятъра ми е виновен. Аз само трябва да получавам. Така че
когато детето е отглеждано в среда на забрани, на категоричност, безапелационна взискателност, свръхконтрол и така нататък, то излиза на този етап на 18-годишната си възраст, то излиза с самодоказателствено поведение. Вие сега ще видите, аз вече съм голям, аз ще направя каквото искам, нищо, че ви и така нататък. Тоест, има една поговорка, от вълка избягал, пък на мечка налитнал. Искате ли такова нещо за детето си? Не. Заради това, колкото се може повече реални ситуации, в които то да се затрудни в тази възраст до 18 годишна възраст, създава мъдрия родител. Защото мъдрият родител знае, че радост, удовлетворение има само тогава, когато ти си постигнал това, което ти искаш. А когато всичко ти е дадено, що да искам? И днеска пандемията е също и в това, че младите хора нищо не искат. Към нищо не се стремят, нищо не ги радват. И всъщност губят смисъл, губят връзка с себе си. Така че, защо на този етап е важно това състояние да знам какво искам за младия човек е ключово важно. Да, не казвам, че е ясно и лесно, но да предприема преживявания, чрез които да си отговори и вие като родители да се доверите, защото този процес 50 на 50, той си продължава и голям човек дори като стане. Вие може да имате разни знания и предположения, кое би било добре от към социум и така нататък, но какво усеща детето си, трябва да му се доверите, защото единственият човек, който усеща съдбата, е самия човек. Чрез усета си съдбата ви води. Това ли образование, другото ли, това ли работно място, другото ли, това ли познанство, другото ли, не може да знаем защо и как съдбата ни подготвя и ни дава тези възможности. Но да уважиме усета на детето е важно, защото, както се видя, има понякога дори противоположност в натурата на едното поколение и на другото поколение. Този самостоятелен човек, ако се чувства комфортно в едно работно място или една социална среда, в която поема големи отговорности, и той разсъждава, ето това, мама, е хубава професия. Нали? Иди последвай. Да, ма то детето с обратните качества. Да речем, че отиде и последва. То ще се чувства не добре там, то ще харчи и без това вече наличен дефицит. Така че избора на професия, избора на работно място, избора на хора, с които общуваш, е ключово важно да бъде личен. Разсъжденията от типа правилно ли постъпвам или грешно, няма грешно никога. Защото дори да те заболи, ти трупаш опит. Този ти опит не знаеш сега може би защо, ама в бъдеще той ти е големия багаж. И вече върху това стъпало, каквато и жизнена ситуация да ти излезе после, ти можеш и се справяш, когато си се научил, че от мен зависи. Да, тогава се затрудних, да, тогава беше еди какво си, но и сега каквито обстоятелства дадат, ми все пък ще намеря как да постъпя, се ще усетя. Тоест, ключово важно, и това също го учим в идеал, е, че човек пребивава в различни състояния. Понякога пребиваваш в състоянието искам и върша. Това е абсолютно характерно за детенцето. Искам и сега трябва да стане, ако може даже за преди малко. Когато вече повечето от нас, повечето случаи са в режим трябва и за това върша. Имате ли такива състояния? Това трябва второ, трето, пето, шесто, 15, обаче
И това е крайност, и това е крайност. Когато си в едната крайност, ще отидеш в другата. Обаче, това, което искам, ако имам начини да включа разума, логиката си, за да прегледам какви реални алтернативи на практика мога да приложа, т.е. да включа разума, логиката и проверя на практика аз умения имам ли, а сили имам ли, аз го искам. По принцип някой си го е правил или може би не го е правил, аз считам, че може. Обаче тук в тая конкретика на моя живот, реално имам ли този ресурс или нямам? То цялото това движение между тези три наши аспекта ни прави цялостни. И ние в идеал използваме една такава опростенческа схема, в която разглеждаме себе си като разум, душа и тяло. И ние сме силни, успешни, било като родители, било като личности, тогава, когато сме в това състояние, което наричаме единица. Защото тогава хем си наясно със себе си какво искаш, хем имаш знанията и си го уплътнил до намерения, хем го материализираш като действия. И за финал на нашата среща ще ви задам поредната провокация. Какво е обич за вас? Нека всеки да си отговори. Как разбирате, че обичате? А как разбирате, че сте обичан? И тук отговори до безкрай. Някой разбира, че обича чрез действията си, друг очаква да се чувства обичан чрез думите на някого, трети, най-вече родител, обича давайки, а друг се чувства обичан получавайки. Изборът е ваш. Аз мога да продължа, времето ни свърши. Който има въпроси, заповядайте, имам щанд. Който иска мои координати, тук има брошури. Провеждам обучения, предстои такова през октомври месец на 26 и 27 октомври онлайн по системата Идеал. Можете да се научите на всичко това нещо, как се прави, как се тълкува. Много хора вече станаха доволни, осъзнати, променили отношенията си. Заповядайте и вие.